Бърз въпрос. Кой според вас управлява този свят? Президентите, кралете, премиерите, моля ви, марионетки. Те махат, усмихват се, изчезват след няколко кратки години. Истинските никога не си тръгват, не говорят, не се нуждаят от гласа ви. Вероятно никога не сте чували имената им да се шепнат в училищата, но нека дръпна завесата. BlackRock, Vanguard, State Street. Това са имената. Те не се кандидатират за власт, защото вече я притежават. Заедно контролират над 26 трилиона долара. Това не е просто число. Това е повече мощ от цели държави. Само BlackRock държи 11 трилиона долара. Тихи, невидими, недосегаеми. Знаете ли S&P 500 топ 500 компании в Америка? В 88% от тях тези трима са най-големите акционери. Това означава, че седят във всеки борд. Те оформят енергетиката, те направляват технологиите, притежават новините, банките, каналите, които слушате сега. Президентите идват и си отиват. Тези хора не, а най-смразяващото. Повечето хора дори не са чували за тях. Това не е случайност. Това е планът, защото властта е шумна само когато е слаба. Истинската сила се крие зад имена, които не поставяте под въпрос. Питайте се, щом те владеят компаниите и финансират властта, кой владее вас? Това е само теория, не факт.